тези дълги крака, как ще ги събера в този кемпер? Ще намеря на място и виждаш морето навън. Ще гледам моренцето или пък планината. Здравейте, приятели! Лично и практично посвещава 3 епизода на кемперите и разбира се ви ги показваме отвътре как изглеждат. Това е вторият епизод и този кемпер е полуинтегриран. Елате да видим сега какви тайнства крие вътре. Любов, здрасти! Здрасти! Откриваме те в кухнята, нещо ще ни изготвиш този път. Да, този път това, което мога да предложа е червени чушки с зелени чушки и малко тиквички. Това е някаква кемперска манджа. Червени чушки с зелени чушки. Намираме те в кухнята на този втори вид кемпер. Как го нарекохме? Полуинтегриран. Защо е полуинтегриран? Полуинтегриран е, защото използваме кабинката отпред на шасито. Да. А вече производителът на къщичката е изградил останалата част от самата къщичка. Фурна за газов котлон с найлоново пликчево. Добре, значи ето така, до тук е колата, от тук нататък вече е нашата къщичка. Е, кола силно казано, то цялото е една къщичка. Да, сега това къща, кола, кола, къща. Къща или кола сме? Това е много така интересен въпрос, защото много от клиентите задават същия. Добре, това струва, нали, една сума пари, да. И всъщност взимам го и то почва да се обесценява. Няма нищо общо с кола. Тоест инвестицията в кемпер не трябва да се гледа като на инвестиция в лек автомобил. Лек автомобил вие го взимате, да. 30% веднага му е паднала цената в момента, в който го изкарате на улица. Така, да. Докато тук това нещо го взимате и след 5 години може да се окаже, че ще го продадете даже по-скъпо, отколкото сте го купили, както се случва в момента. Тази инвестиция в кемпер трябва да се гледа като на инвестиция в вила. Отиваме на ски зимата. Добре. Но там, където сме планували да отидем, се окаже, че всъщност сняг няма. Отиваме на друга локация, където има повече сняг. Значи много хубаво каза, на кемпера не трябва да се гледа като на инвестиция за кола, а по-скоро като на инвестиция за къща. Да. Тоест ние как го наричаме? Вила на колела. А тази вила на колела, която е полуинтегрирана, каква е разликата от предната, която ние показахме? Спрямо предната, тук има повече ширина. Малко повече, не много бих казала. Имаме повече дължина. Да. И квадратурата от някъде 10-11, тук ни се качва на около 13-14. Добре, т.е. малко по-голямо. И между другото, тук около масата има повече места. Колко човека могат да спят тук? Четирима. Четирима. Четирима до петима максимум. Тук горе-долу една двойка с малко дете. Точно или една така, двойка. Да. Точно така. И над главите ни отгоре има едно скрито легло, което е за още двама възрастни и спокойно, защото е 1,45 така. На 1,90. Отчаваме колана и при този модел е ръчно, по този начин пада. Цялото нещо си пада надолу просто. Да. Тук се поставя една стълбичка, така че да може да се качваме горе. Отново имаме подматрашна рамка. Има мрежи от двете страни, така че ако спят деца, съответно да не паднат през нощта. Много добре измислено, да. Да, и когато вече не се ползва леглото, ето така се скрива горе. От едното легло, което ти прибра за 3 секунди, отиваме към другото легло. Да. Тук отново имаме стълбички. Удобничко. Тук стила съвсем различен, отколкото в предния кемпер. Самото дърво се забелязва този алпийски стил. Също така лампионите, които са в задната част и те, нали, наподобяват точно шале в Алпите. Да. Гледам, че и шкафчетата са различни, по различен начин са разположени. При всяко едно шкафче в кемпера е всъщност да има това заключване, така че да. По време на движение да не може да се отвори. В случая се натиска при този модел копче, да. Се отваря. Така че виждаме, че абсолютно по никакъв начин не издава шумове. Разбира се, отново имаме люк, обслужваш леглата, така че топлия въздух да може да излиза, да. За проветрение. И също два така. Гардероба, ага. Под двете легла. Терен, гардероб за събиране на неща, дрешки и така нататък. Интересното тук е, че тази част на леглата позволява да се разшири още малко напред и да стане почти като една голяма военна спалня. Да. Да. Когато не искаме да се ползва като две отделни легла. И гледам и перденце. За да отдели помещението едното от другото. Да. Давай да видим сега какво
още има за показване в този кемпер? Минавайки напред, виждаме хладилник, който е по-голям от това, предния, което показахме предния кемпер, с отделна камера в горната част. Когато кемпер е в движение, работи ток, идва от двигателя, да, от алтернатора. Когато сме включени към 220 В, примерно на къмпинг, работи на ток, на 220 В. Да. А когато нямаме нито двигател, нито ток, тогава работи на газ. Ох, на мен ми се доходи до туалетната, да отива в туалетната. Шегувам се, не ми се ходи до туалетната. Ти ще разказваш. Не е ли по-добре той да бе, да? Ако искам да си взема душ, сега ще ви покажа как става тази работа. Първо взимаме тази хубава мивчица, която е много лекичка. После отваряме от тук и си я отваряме. И сме готови за къпане. Проветряваме и всичко се прибира. А ако се къпеме мръсната вода, на колко време трябва да я сменяме? Трябва да изхвърляме? Зависи от това самия кемпер с какви резервуари като обем е оборудван, но обикновено около 3 дни спокойно може да се изкара като чиста вода и мръсна вода. Тук виждам, че отново сме на газов котлон, но котлоните са повече от предния път. Предния път в кемпера бяха 2, мисля, че? Бяха 2, тук са 3. Това е фурна за газов котлон. Сериозно? Въпреки, че прилича на форма за кекс, това всъщност е една пълноценна фурна, в която може да се изпече хляб, да, може да се направи някаква маджичка. Ето. Погледнете сега какво шкафче. Любо, сега като гледам това голямо стъкло, което е точно над седалките, и си мисля, че примерно ако небето е ясно, спокойно човек може да си седне и да си гледа звездите. Това е прозорецът към звездите. Добре, Любо, аз като човек, който досега никога не е ходил на къмпинг, да речем, при първите слънчеви лъчи решавам да отида и да пробвам какво трябва да направя. Естествено, като за начало ще наема, за да видя изобщо дали ще мога да издържа. Има доста компании на пазара, които предлагат под найем. Хубаво е, и моят съвет винаги е първо да се пробва да се вземе под найем, преди да се мина към инвестиция, да, и покупка. Хубаво е първия път да отидете на къмпинг, да не е някъде просто е така, така че да няма изненади. Добре. Но в интерес на истината, истинския чар е в така нареченото диво къмпинговане, защото кемпера сам по себе си е една къща, която е достатъчно самостоятелна, т.е. един уикенд спокойно може да изкарате поне един уикенд, да, без да имате нужда от каквото и да е. Нито от ток имате нужда, нито от вода за повече от 2-3 дни, туалетната също ще ви стигне. И тогава просто палите петък след работа, отивате, било то на нашето море, било то на гръцкото. Да, кое където предпочитам. Спирате до плажа, изкарвате им прекрасен уикенд и се прибирате неделя вечер. С кемпера дома е там, където го паркираш. Ех, че хубаво каза. Но аз трябва да знам къде да го паркирам. Може да се импровизира по време на движение. Има апликации за смартфони, които показват къде има места за настаняване, тип къмпинг, кемпер стоп. Да. Другия вид места, които са нещо между паркинг и къмпинг, с създадените необходима инфраструктура за обслужване на кемпера, т.е. да се източи мръсната вода, да се налее плясна, да се изхвърли туалетната. Почти всяко граче има подобен кемпер стоп. Говорим за страни като Германия, Италия, Франция. Да. Обикновено там има организиран транспорт, било то обществен, било то велоалей до център или забележителностите, които са въпросното граче. А, разбрахте, т.е. оставаш си там кемпера и оттам нататък вече си фащаш колелцето или нещо друго да си разгледаш точно града. Така, да. И се прибираш да нощуваш. Точно така. И то безплатно. Не е безплатно. До известна степен. Има безплатни, но има и такива, които са с такси. Да, всъщност да. Които такси варират, стигат примерно до 30 и няколко евро на вечер в кемперстопове, които са примерно в Барселона или в Венеция. Кое не си ми показал багажното отделение, за да видя колко багаж трябва да тръгнеш, защото нали знаеш, че една жена винаги хваща
Ако може една къща да сложи на гърба си, самата тя. Значи при този тип кемпери, вече по-големите от вановете, от това, което показаха минали път, багажното отделение се нарича гараж. Добре. Звучи ми добре. Звучи ми мащабно, да. Което означава, че мога да взема много неща. Това е гаража на кемпера. Тук има много място. Колела, скутер, къмпинг оборудване, всичко може да влезе. Всичко, да. Даже и аз мога да вляза вътре. Гледа. Оставам те тук да се возиш. Добре, чао. Ами огладнях, нещо за хапване да имаш. Ама аз огладнях. Така ли? Заповядай. Ех, че си мил, благодаря. Чао. Чао. И до следващия път.